Чудил ли си се, защо с някои жени, въпреки всичките усилия, които полагаш, нещата се случват толкова трудно? И колкото по-трудно се случват, толкова по-влюбен си ти. С други пък всичко се случва с абсолютна лекота. За сметка на това обаче ти бързо губиш интерес и се чувстваш, че сякаш нещо ти е липсвало. В това видео аз, Боян от Pua Team, ще ти обясня кое е това нещо, което повлия много на моя живот, а именно какво е привличането и как се случва то. Продължавай да гледаш. Три, 2, 1, много добре, продължаваме да говорим за привличане. Днес сме в малко по-преповдигнато настроение тук в студиото на Pua Team, но аз успокоявам топката и продължавам да ти говоря за привличане. Ще използвам един мой много любим пример. Представи си колата на твоите мечти. Представи си я детайлно. Каква марка е, какъв цвят е, какви са и джантите, салонът вътре, всяка една екстра, всеки един детайл си представи. Тази кола струва 60 000 лева. Ти искаш да я купиш. Това означава, че в следващите 5 години трябва да събираш по 1000 лева всеки месец. Сам се досети за какви лишения и колко усилия от твоя страна става въпрос. Въпреки всичко, на 5-та година с 60 000 лева в джоба ти отиваш, удряш ги на масата и си купуваш твоята мечтана кола. Ако аз не те пречакам някъде по пътя. И така, палиш колата и се прибираш вкъщи. В този момент обаче разбираш, че си спечелил абсолютно същата едно към едно еднаква кола от лотарията, примерно. Решаваш, че две еднакви коли не ти трябват и справо ще продадеш едната. Коя ще бъде тя? Нека познаем. Естествено, че ще продадеш тази, която ти е дошла даром. Дошла е без да се налага ти да правиш абсолютно нищо, за да я получиш. Тази от лотарията, за нея говоря. И това е напълно нормално да си по-привлечен към другата. Тази, заради която си се лишавал и си влагал усилия. Същия този принцип можем да го приложим в взаимоотношенията ни с жени. Колкото повече ти инвестираш, ти влагаш, колкото повече неща правиш за една жена и за вашите взаимоотношения, толкова по-привлечен си към нея. Толкова просто и логично, не е ли? С пълна сила това важи и от страна на жената към теб. Тоест, за да обобщим, привличането е инвестиция. Добре да, ама каква е тая инвестиция в взаимоотношенията между хора, ще питаш сигурно. Веднага ти казвам. Инвестицията може да бъде нещо толкова малко, като това, примерно, да и държиш палтото, докато тя се облича. Това да и се обадиш по телефона, да я чакаш за среща, докато закъснява. Дори това само да си мислиш за нея, или пък да разказваш на твоите приятели колко готино сте си изкарали с това момиче. Това също са инвестиции. Представяш ли си? И инвестирайки, ти неусетно, подсъзнателно се привличаш все повече към това момиче. Проблемът идва обаче, когато инвестицията е едностранна. Тоест, ти правиш неща, а тя не толкова. Така че следващия път, когато се усетиш, че си се привлякал към някое момиче, или както ние обичаме да казваме, почнал си да лебедарстваш, спри за миг и се замисли какво направи ти за нея и какво е направила тя за теб. Най-добрият съвет, според нас, е инвестицията да бъде еднаква от двете страни. Тогава ще има хармония и ще сте еднакво привлечени и щастливи заедно. Напиши ни в коментарите как караш ти жените да бъдат привлечени към теб като с магнит и също така се абонирай за нашия YouTube канал, за да гледаш още по-готини видеа.